живота трябва да се обръща внимание. Елате сега обаче обърнете внимание на аромата. Прилежете се и вземете дълбоко въздух. Да видите изведнъж как тези миички почват да се отварят, почват да пускат. Вижте какво пуска. Гледай, откъде се появи това? Виждаш ли? Това е техния сос. Това е техния сос. И това също е вкусното нещо.